Здравейте на всички, аз съм Смайли, сега ще играя лига. Така, ще играя лига и ще играя с Насус. Да видите малко колко съм професионалист. Играя срещу Ургот, по дяволите. Де че ма скъса много, човек. Не мога срещу него, разбирате ли? А, добре. Не мога срещу него, разбирате ли? Сега ще пора... С тъпото оръжие, врата. Аз само имам ето и кюто. И дабло. Тоест, бъзгъм се. С ето най-много да го стъмам. Не, че нищо няма мога да правя. Пак ще го бе като... предишния епизод, в смисъл де там с Warwick. Пак ще губя, човек, стига бе. Освен ако джинглата, дали да ми помогне малко. Ако ми помогне, ако го убие 2-3 пъти, то вече няма да му убия, ама не знам. Вай, как ми се появи, човек. Ето, направо почна, че почна да ма храним. Скелетът ли, вижте на колко му остае. А още е първи левел. Не брат, той ще ме прецака много, бе. Аз няма смисъл да направя. Не играй лигите. Бе, о, ще девкам брат, той не е, че не я стане. Ще девкам. Да не знам дали снимам нещо. Ето, видяте ли? Той ще ме храни вече, то няма некая хора. Той че втори левел. Човек. Добре. Вижте къде. Оф. Вижте го бе. Вижте къде джинглата е манек. Ще девкам няма начин. Дърни му фарма като хората, брат. Уи, какво? А, браво! Браво. Може би ще победим. Знам, не съм, но... ай, трябва левел, ти от ли си? Дай да фарма, манек! Бей! Той не ми дава да фарма. Човек! Дай да фарма малко, а, те ли си къс? What the fuck, човек! Много бързо победи, подявалите, какво беше това нещо? Бе, това е рекорд? What? What the hell? Смисъл, как... Какво стана току-що, бе? What the fuck? Oh my god! Добре, пак ще играя. Какво? Чакай малко, чакай. А е много бързо, човек. Смисъл, какво? Взехме first boot и айде веднага. What? Добре. Няма проблеми. Проблеми няма. С гаранчето мога играя като цяло. Ма няма го взема. Ще взема Насус. Искам да се пробвам с Насус вече. Защото свикнах с това. С гарен. И да видим сега какво ще стане като цяло. Тук ми даде прекалено много работи, защото отдавна не съм играл и затова. Абе ще видим сега какво ще стане. Е така много мрази като чакам, човек, наистина. Тук в това убие съм и няма пауза. Ей, какво този луг е? Много силно е.
Пили се да го оставя. Аре, бе, бе. Така. Ами защо снимам ли, бе? Аз снимам, бе, човек. Тук сме 6 човека като цяло клана. Значи този го познавам, този приятел. Добър приятел. То го познах от някъде. Кокаина, мисля, че главни. И тия... Този... Не ги знам. Уоу. Ара, човек! Добре. Значи... Не, човек! Защо? Ти най-топ! Плюс! Плюс, моля те, кажи добре! Кажи окей! Кажи окей, маляк! Ара, защо е? Сега не знам кой да банна, човек! Оф, не знам кой да банна, маляк! Дали няма банна никой. Няма банна никой, човек. Няма да банна никой. За да не започне играта. Не ми пука, няма банна никой. Кажи, че няма да започне играта. Бе, ще започне тъпата игра, човек. Не, защо? Трябва да играе с този герой. Какво си взема тук? Ignite? Игнайт ли бе? Искам да умра! Ще взема хелп. Не ми пука, знам. Знам, че... Тук греша малко, ама... Не ми пука, не искам бе! Кай! Оп, няма си, аре, пико е там и... Да умрем! Оф. Мога да пикна някой друг? Аха, да, мога. Направо. Но започваме, човек! Бъде джунгла! Джунгла, плиз! Бъде джунгла да играе, човек, разбираш? Ааа! Не! Не, защо? Защо трубата, човек? Това е... Нуган. Ширева в момента. Ара, да губим, не ми пука, бе! Не мога игра! Ко толкова? Кой ме съди? Аз съм и се съди, човек! Трябва да си, ара, ко такова. А, виждате ме екран, бе, те знам. А, снимките не! Ей! Абе! Айде! Ох, мамайко! Будиовен. Като гледам тук скиновете направо. Направо ми се умира, човек. Значи... Акали, Хензел, Лукс. Атрокс. Някакъв си. Моргана. Морга. Морга. Тук няма нищо. В момента съм за моргата. Ето. Морга. Подявайте, човек! Това е много тъпо. Но нищо. Ще се опитам да се боря за живота. Подявайте. Спря ли бе? А не. What? Не мога да стрима, понеже ми лаги. Гадно. Лекичко ми цепва, не знам защо. Ще се опитам да стримам на CS като цяло. Ама пак няма да ми се получи нищо. Аре бе, човек! Аре бе!
Цямата това мое нет ли е или техния нет? Или комп? Не знам по-точно какво става. Аре бе, не може малко по-бързо е човек. Аре, аре бе. Уоу, найс. То и аз съм най сама. Май чува. Започвам, май. Аре, човек, какво е? Какви са тия проценти? Аре, бе, брат. Усили го тоя нет малко, бе. Уф. Но мразя така, като чакам. Това е тъпо като цяло. В Казикс. Хинза, не знам Хинза какво ще направи човек. Ако е нуб, направо не се говори. Е, на тая не знам какво да изема човек. Наистина, мина се опитам да играя. Поне се опитам. А, аре. А, стига е човек, енемито. Добре. Аре, кога започваме? Аре бе, започвай най-края бе. Тук мога да превъртите малко клипа. Напред, понеже много чакам. Вой човек. А, тук трябва да вземам всички чуто, първо трябва да чуем. А, на Морганата има тук някакво да вземам. Ай, сега да зомираме. Сега ще умрем, приятел. Че, на къде е? Да ти помогна ли? Тук ще стои. Какво ще правиш, бе? Вау! Какво е? Кажи. Идвам. Аре, бабе! Да го учу. Ако умрем, не знам. Това ще бъде епичен. Епична битка. Епична битка! За мен. Тя мога да играе. You too will be judged. I'm like a demon, but more edgy, right? All that is my revenge. Wait a minute, so good, Zamas. Reaching soon. Asel, drag up. Не знам, трябва да го покрия този. Сега този смисъл да не фарма като цяло. О, треш, стига човек, ти от ли си къс? Аре, стъм много мене. Виж късно, виж. Вее, много голям нуб, брат! Аз така е честно. Голям нуб. Но обец... На мен ли ще му опитеш да му хванеш ли? Нормално, брат! Жив съм, не съм като той мулбар. И с Моргана, не моя рая, пак съм жив, представи си. Не съм докуснал ли дума. Той е голямо, бе, той е нападал човек. Аре, тихо. Какво спамиш в чата? Айде да те видим колко добър съм. Виж, хвана го дори! Хвана го дори! Е, това е! Ще му убият се! Сега вече съм азаколят. Не за хората ли мазат се? Готов ли си?
Но. Две. Две половина. Выживем, маняк. Други хващам, представяш ли си? Аре бе, мана, какво правиш? Ух бе, човек! Няма как да спечеля, мана, виж го! Нищо не правя, брат! Ей! Много е тъп, дори не знам това какво правя. Наистина не знам. Той чака аз да ги убия. Аз ли съм съп или ти? Виж го, виж го този. Тук са големи на обаре като цяло. Аре бе. Да, да. Да бе, да. Тъмнах ти го, мане. Аре, момче! Ти от ли си къв си? Абе, мол си тъп! Няма, беквам се, бе. Няма се беквам. Добре, ви сега, ще дам малко сила. Да ти дам ли сила? Няма да ти дам нищо, мали бе. Опа, сори. Вей, човек! Въй, остай го! Нали го уби? Уби ли го? Изкефи ли се? Ай, това ти стига. Ох, избяга. Аре, фарми, аре. Аз съм по-голям от лева. Когато си четвърта, аз съм пети. Аз съм пет лева, не мога да ме стигаш. Аре, би колата. Да, малко по-бързо да, малко по-фасно. Абе да, оу шит, бегай! Бегай, ма някой хората бега, не да ти... Кажи, че бегаш, така. Спокойно, аз съм за тебе. Дявол ли те? Не. Спокойно бе, спокойно бе. Да, теб си. Не се страхувай. Не, че аз съм скръп, брат. Аз не мога да се... Моргана. Не знам какво трябва да направя, да го пазя. И с W-то да ги целя, да взема малко кръв. Демидж взема от тях, така че... Знам, че с Q-то ги стъмвам. Цяло. Съм един. И ул-та обаче не знам какво... Ул-та не знам за какво е. Ще научим. Ще нападаме ли или? Взема и аз малко, бе. Какво е това, бе? Нищо. Какво няма никой?
Ай! Вися! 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 Уу, оцелях! Ще го убиш ли, или? Абе, на малко е, бе! Момче, ти не си добре, бе. Ари него! Ари него, бе! Ей, как избяга, бе, човек! Човек, векчо, човек! Спокойно, бе. Само спокойно. Къде си? Къде си, бе, маняк? Ко трябва да взема сега тук? Ще взема това. Ще взема и това. Не ми пука, не знам, не знам. Знам, не знам. What? What? Знам, че не знам точната работа, ама. То не се опитвам, нали, като цяло. За първ път ми е кой да направя, хора? Кажете им кой да направя. Нищо не мога да направя. Аба добре! Разхождай се така, а така! А така, глупак! Само така, глупаче! Аре, формирай! Така ли са пак? Ще го бе ми! О, бе брат! Бе брат! С мой брят! Как ги спаляме само? Добре. Ба, добре сме за сега, бе. Айде ще направим ли нещо, или? Чакаме само това. Ботовете. Тоест миньоните. Въй! Ама ти хора играят ли заобщо? Той чака, аз да ги нападна, човек! Защо? Ще ги нападаш ли? Браво, бе! Браво! Само така. Сега трябва да го чакам, да не нападна. Да ми напада тук. Оу, шит. Бегай. Бегай, моето момче, бегай. Да има проб под кулата. Стига е! Уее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 ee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 e
Фьора. Фьора, нали? Да. Идваш ли? Аре. Готов ли си? Чакай, накъде е? А, добре, въй. Викам, то сега тръгна някъде. Добре, пробвам се лека тогава вече. Той се фидна, не аз. Ти хора, ако му хвана. Не ще ви хареса. Мангали. Ко ще правим си, Амара? Кажи ми, ко ще правим? Ще ми нападне ли? Умира. Умира. Ооо, човек! Улта ми не знам какво прави. Давай фърни.
сор чтоб взять. Ара се. Кота. Кота, бей кота! А, кота заминал. Браво, още малко, още малко. Аз ще го дам. Кота, аре, аре, взимай. Браво. Идиот! Много голям идиот, брат. Да бек или е? Не! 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 Защо? Защо се трябва някой да лефне, човек? Сега, Лукс, какво правиш? Не бе, човек! Шмар... Бое, тук натрапиха, човек. Тук не убиха, мане. Тук нямаме шанс, просто. Човек. Не знам какво взимам. Репорт ал. Защо е? Добре, колко идва, манек? Ти пидваш, бе, брат. Ти отиваш. Ти. Ти. Не аз. Нали ти пазя... гърба, бе. Идиот такъв. Ей, останат някакви нубове. Да не ми се правиш нещо на господ случайно. Или... Ася. Ася. Къде си? Къде си просто? Не знам къде си, маняк. Какво ще правим си? Какво да правим, като напада хората? Аре. Абе, какъв е то, човек? Вижте го, нуба. Гледайте го, нуба. Аре, втория. No problem. You're welcome again. Хареса ли ти се? Хареса. Лукс, бягай, брат. Умираш. Бай. Всичко е... нищо. Абе, ко да кажа? Глед, то тук са зели, абе. Няма ще покрих им за ауто, не ми пугай. Той докато ги вземе... Пали зоните? В зони дялите. Ще гостам с тос. А виж. Ми давам да, не ми пука, то без той вече. Няма смисъл да играем. То те не биха, човек. Представяш ли си, те не биха, брат. Аз го убих, а то... Няма смисъл. Аз го убих. Мургана тая, маняк. Мургана тая, брат. Тук съм сам, брат. Аре, бе, къде си? Тука война става, той ми виси, брат. Ай да видим сега какво ще направя, за теб съм спокоен. Трябва да помогна, че после ще видя. Ама тай не ми помага. Глупости съм. Аре, вали.
without mercy. Тук има енеми. Тук е енемито, ей! Абе, то ние хубаво взимаме, ама! Абе, беквайте се, манеци! Не, не чуй, когато играе с них, не го бе, това... Брат... Това са някакви нубове, бе! Това са някакви нубове, виж ги, бе! Дяволите направо! Не чуй, това не са хора, бе! Това са някакви нубари, дет не мога играят, брат, ги! Какво направи, бе? Какво е, бе? Ще го убиеш ли накрая, или? Въй голям му, брат! Казвам ти честно. Ултам не знам какво прави. Няма би им тая игра. Представяш ли си? Тук има... Оф. Гля, въй... Ай. То се... Не знам. Оф. На ми да няма никой, маня. Представяш ли си? На ми да няма никой. Ху. Браво. Браво, няма никой. Браво. Кво да кажа, маня? Елате тука, бе, брат. Елате малко, бе. Не мога да правя нищо. Сам не мога. Трябва ми хелп малко поне. Поне малко хелп ми трябва. А, така, къде сте? Най-накрая се появихте по дяволите направо. Вие сте по дяволите направо. Разбирате ли? То няма и... Да им говоря малко. Вуй! Какъв е то демичо, човек? Вие трябва ма пазите, ей! Вай, човек, откъде дойде тос? Не, не, брат! Вижте го, тос, какво прави! Репорт! Как се е казал тос? Не ми пука! Много хелп им, брат! Не помага! Виси на топа, на бота! Аз път на топа! Устой си, браво! Кой ти кава, брат? Умри, дано! Да умреш, дано, тапанар такъв! Няма, брат! Ти ни бият, бе! Пак губе, мамо! Пак губе нещо! Не, човек! Човек! Абе, къде хвърляш това, бе? Глупак! Ин... Човек! Аре! Аре, Хинзо, ко правиш, бе, младеж? Сядаш ли, ко правиш? Бой! Аре, ще убим, аре! Вай, човек! Първият път беше хубаво. Не чуе, това е прекалено даже. Това е прекалено, наистина вече е прекалено. Добре, аз не мога да играя. Знам, не мога. Ама поне се опитвам, бе, човек. То ви и това не правите, разбирате ли? Да, виж какво му пускам вече. Магия в тия работа. Магия им пускам.
Да, о, не, там другия. Там, нан, глупости сам човек. Пак ще умрем, не? Пак ще умрем. Аре, бе, идват миньоне, човек. Не знам къде е миньото. Аре, манец, какво е тези? Аре, вие ще пазите ли, или? Да, пазя сам. А ви сте на пути да делате, умрете, умрете. Умрете, идиот. Ба, добре! Супер! Ауоу! Не, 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 брат, не, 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 нямаме шанс, разбираш ли? Чао, ко? Чао! Чао, мане! Да, ние с ними пука, чао! GG, уп, айде, хай! Ко е, бе? Кажи, бе, кажи, бе! Кажи, бе, виж ги тия, бе, брат! Че го репортна тос! Идва да помага! Ти са ти на обари, де ти играе, бе, човек? Въй! Нямай, че го репортна е тос, бе! Абе, аре чао бе. Къде е? Няма само един кил. Къде е? Аре. Не, чакай. Да, аре. Аре, че ти е тута панар. Имаш още един. Кой беше? А, не аз че, нали го репортнах този? Еми да, добре хора, аз бях Смайли, да не ви е харесал клипа. Абонирайте се, коментирайте и да. Чао, чао хора, peace.